Здравейте, днеска в Южния парк ще ходим и за жалост това е последния видеоклип за парковете. Там има някакви слонове. Ето е реката. И от другата страна. Интересно. Там за Коледа са сложили елхи. Някакви статуи. Още от реката. Някаква поляна. Продължаваме в парка. Почти стигнах половината. Е там някакво езеро. Още интересни пейки. Между другото има още вода и буклуци. Нещо изоставено има там. Някакъв фитнес. Птица. Това е интересно. Някаква рамка има тук. Някакво езеро. Ей го второто. И ето трето. Мисля, че скоро ще свърши видеото. Още едно езеро. Още езера. Още езера. Това е готино направено. Мисля, че това е най-голямото езеро. Има патици. Да. Интересно. Като има сняг, там е идеално за шейна. И видеото мисля да е до тук. И като цяло поредицата, защото там свършва парка. И да. Абонирайте се, дайте лайк и чао!